Здравейте! Ние от Real Estate Димитри ви представяме днес една къща 160 квадрата, Портофино, парцел е 360 квадратни метра. Къщата има и фотоволтаици отгоре. Всеки месец около 600 евро ви плаща държавата още 10 години. Къщата е на 2 етажа. Първият етаж. Влизаме. Имаме кухня, кухненски бокс, баня с тоалетна, просторен хол, климатик, печка, 2 спални, от едната спалня излизаме на голяма тераса. Имаме и барбекю. Както казах, парцел е 660 квадрата. Голям парцел. Двата етажа са разделени, така че са подходящи за 2 семейства. От втория етаж вече ни се открива и гледка, разбира се, на Стримонския залив. Имаме тераса, никак не малка. Тук разположението е по-различно. Започваме с хола. Кухнята. Къщата се продава обзаведена. Баня с тоалетна. Една спалня с гардероб. И още една спалня отново с гардероб, към която има и тераса. Още една тераса. С гледка планина. Терасата не е никак малка. Гледка планина. Имаме и море и планина. Разстоянието от плажа е около 900 метра. Района, както казах, е Портофино. Аспровалта. И се качваме на покрива, на който са фотоволтаиците. Имаме и слънчев бойлер, 320 литра голям. Гледката от тук е още по-разкошна, както виждате. Панорамна гледка отгоре на целия парцел. Благодаря ви. Цената на този имот е 250 000 евро.